Има книга за нас. Гуин преплете пръсти с нейните и стисна силно. Неста вдигна поглед и видя, че е хванала и ръката на Емари. Гуин се усмихна отново и очите й заискряха. Историите ни заслужават да бъдат предавани. Същата вечер Неста още се дивеше на великодушния подарък от Гуин, когато намери бележка от Касиян, в която пишеше, че трябвало да пренощува в един от илирианските аванпостове, за да се погрижи за някаква дребна вражда между военните групи. Беше й обяснил, че с наближаването на кръвния ритуал напрежението винаги растяло, но тази година положението било особено тежко. На всеки няколко дни избухвали нови раздори, събуждали се стари злоби. Въпреки съдържанието на бележката обаче, Неста се усмихна, като си представи авторитетното изражение на Касиян, докато раздава правосъдие. Но ведростта й бързо посърна и макар че след вечеря на 2 пъти опита да укроти съзнанието си със смиряване, така и не успя. Постоянно си мислеше за подаръка на Гуин, за ужасеното лице на Емари, като усети нещо в мрака. Седнала на бюрото си, загледана в нищото, Неста отпусна чело в дланта си. До нея се появиха чаша с топъл шоколад и чинийка с маслени сладки. Неста се засмя. Благодаря, отпи от чашата и едва не въздъхна блажено от наситения вкус на какаото. Ще запалиш ли огън? Пророни тихо на дома. Мъничък. В камината мигновенно лумна кротко пламъче. Изпръщя дърво и Неста изопна гръб с присвит стомах. Това беше огън, не вратът на баща й. Погледът й отскочи към дървената роза, която бе поставила върху полицата над камината, полускрита от сянката на статуетка, изобразяваща жена с пищно тяло, чието вдигнати ръце държаха пълна луна. Някоя древна богиня, може би дори самата майка. Неста не се замисли защо бе изпитала нужда да остави розата точно там. Защо просто не я бе хвърлила в някое чекмедже? Пак изпука цепеница и Неста изтръпна, но остана на мястото си, загледана в дървената роза. Като Емари ли щеше да изживее остатъка от живота си, вечно надничайки през рамо за сянката на миналото й. Дължеше повече на себе си. Емари също заслужаваше повече. Шанс да живее без страх. Затова Неста щеше да опита. Още сега. Щеше да се изправи пред огъня. Отново пукот на дърво. Неста стисна зъби. Дишай. Вдишваш броейки до 6, задържаш, издишваш броейки до 6. Така и направи. Това е огън. Напомня ти за баща ти, за нещо ужасяващо. Но това не е той и макар да ти е неприятно, си способна да преодолееш това чувство. Неста се съсредоточи върху дишането си. Накара всеки от скованите си мускули да се отпусне, започвайки с тези на лицето и стигайки чак до пръстите на краката. През цялото време си повтаряше отново и отново: това е огън. Кара те да се чувстваш неприятно, затова реагираш така. Но можеш да се справиш с дишане, да го надвиеш. Тялото й не се отпусна, но поне успяваше да остане на мястото си. Да изтърпи огъня, докато не прегоря до живи въглени, а после угасна напълно. Не знаеше защо е на ръба да се разплаче, докато въглените димяха в камината. Защо приливът на гордост в гърдите й събужда у нея желание да се смее, да ликува, да танцува. Та тя просто бе седяла край някакъв си огън, но седя, остана. Не се провали. Изправи се пред огъня и оцеля. Да, не беше спасила света. Нито пък бе предвождала цели армии. Но ето, че направи тази малка първа стъпка. Избърса очите си и като се огледа в тихата си стая, забеляза диря от борови клонки, водеща към отворената й врата. Тя вирна очудено вежда и стана. Какво е пък това? Попита дома, следвайки дирята, която й бе оставил. По коридора надолу по стълбището, чак до библиотеката. Къде ме водиш? Неста попита топлия въздух. За щастие, дори нощните птици сред жриците си бяха легнали и нямаше кой да я види, че върви по диря от клонки. Тя се виеше надолу по етажите на библиотеката, все по-надълбоко и по-надълбоко, докато не я заведе до 7-я. Свършваше пред стената от пълен мрак и Неста спря. Отвъд нея мъждукаше светлинка, няколко светлинки. Сякаш и казваха: ела, не се бой. Неста си пое дъх и навлезе в мрака. Малки чаяни свещички се виеха една след друга в познатата тъмнина.
Двете с Фейра бяха слезли тук веднъж, за да преборят онези страшилища. Нямаше и следа от онзи далечен ден. Виждаше само свещите, които прогонваха малко от мрака и я водеха към недрата на библиотеката. Към ямата. Неста последва спиралата им до дъното на ямата, където гореше малък фенер и осветяваше смътно редове книги, обгърнати във вечни сенки. Неста вдигна фенера с разтоптяно сърце и огледа мрака, недокоснат от светлината на библиотеката, високо, високо над него. Сърцето на света, на съществуванието. Сърцето на дома. Този... Пръстите изтиснаха фенера. Този мрак е твоето сърце. Сякаш в отговор домът сложи малко борово клонче в краката й. Подарък за зимното слънцестоене, за мен. Можеше да се закълне, че топла ръка погали врата й. Но този мрак... Удивление смекчи гласа й. Опитвал си да ми покажеш. И на другите. Искал си да ни покажеш кой си дълбоко в себе си. Какво те измъчва. Искал си да ни покажеш всички тъмни, щупени парчета, защото жриците и Емари и аз. Всички сме като теб. Гърлото й се стегна от вълнение заради подаръка на дома. Това разкритие. Тя вдигна фенера пред лицето си и духна пламъчето. Позволи на мрака да се върне. Прегърна го. Не ме е страх, прошепна в него. Ти си мой приятел и мой дом. Благодаря ти, че сподели това с мен. Пак усети онази призрачна милувка по шията си, по бузата си, по челото си. Весело слънцестоене каза на красивата, пропукана тъмнина. Глава 57. Касиан обикновено очакваше с нетърпение зимното слънцестоене поради множество причини, сред които обичайният тридневен запой с семейството му и бясната веселба покрай традиционния бой с снежни топки с братята му, последван от отпускащ престой в брезовата сауна и още пиене, докато и тримата не припаднеха в смехотворни пози. Една година се беше събудил с руса перука на главата и чисто гол, с изключение на гирлянда от борови клонки около слабините. После го сърбя ужасно, но по-страшен беше махмурлукът. Всъщност най-много обичаше зимното слънцестоене, защото му даваше възможност да прекара повече време с най-скъпите си хора. Тази година обаче, както и миналата, мисълта за празника го изпълваше само с вряща киселина. Дворът на кошмарите беше украсен подобаващо, готов за тридневните тържества около най-дългата нощ в годината. Всяка вечер се състоеше различен бал, а на първия Неста щеше да танцува с Серис. Тази вечер. След броени минути. Цял месец се беше готвил за това. Цял месец бе прекарал в леглото на Неста, или поне я чукаше в него. Котелът му беше свидетел, че нито веднъж не го покани да остане, след като излезеше от нея. Сега стоеше в основата на черния подиум и наблюдаваше лъскавото многолюдие със смъртоносен поглед. Аз бе заел поста си от другата страна на подиума с подобно изражение. Ако питаха Касиан, всеки от присъстващите трябваше да гори в ада. Кир, например, застанал начело на тълпата, и Ерис, който стърчеше до него, наперен като пуяк в традиционното черно на двора на нощта. Мор стоеше до троновете на Фейра и Рисант, представлявайки великите господари, докато не се появяха тържествено. Цялата тронна зала беше украсена с черни вещи, борови венци и гирлянди и бодлива зеленик. Двете банкетни маси, разположени успоредно в просторното помещение, преливаха от храна, но никой не биваше да я докосва, докато Фейра и Рис не разрешаха. Напоследък великият му господар беше посмекчил поведението си на победителя нощ спрямо жителите на изсечения град, но не съвсем. Касиан не му завиждаше за всички дипломатически маневри. Не биваше да отблъскват Кейр, защото отрядът му от мраконосци можеше да им потрябва. Затова и се държаха по-добре с него. В същото време обаче трябваше редовно да му напомнят колко пердах ще изяде, ако направи някоя глупост. Ето защо се държаха само малко по-добре с него. Нямаше вести за короната, нито за Бриелин. Тя не беше дошла да търси реликвите, но Касиан не се заблуждаваше, че всичко е приключило. Нито пък другите. Високите врати на тронната зала най-сетне се отвориха широко. Тъмна мощ прокънтя в планината, предизвестявайки появата им като с тържествен марш. Всички се обърнаха към входа, откъдето влязоха великите господари, короновани и облечени в черно. Рис изглеждаше ослепително, както обикновено.
Но Фейра, цялата зала ахна. Тази вечер щеше да се състои и друго важно събитие – да разкрият пред света бременността на Фейра. Тя носеше рокля от парчета черен лъскав плат, почти като онази, с която се беше появила тук за пръв път, и моделът й ни най-малко не прикриваше заобления и корем. Точно обратното привличаше вниманието върху бременността й. Рис бе олицетворение на самодоволството и мъжката гордост. Касиан знаеше, че той ще разкъса на милион кървави парчета всеки, който погледнеше грешно Фейра. Излъчваше вълни студена застрашителност, докато вървяха към подиума и мирисът на бременност от Фейра изпълваше залата. Беше го оставил неприкрит, за да се уверят всички със собственото си обоняние. Фейра приличаше на древна богиня с корона, грейнала от живота в утробата й. Спокойното й лице беше прелестно и плътните й червени устни се извиха в усмивка само за Рис, когато двамата се отправиха към троновете си. По изражението на Кейр, като че ли се бореха гняв и смайване, а Ерис умишлено държеше своето неутрално. Някакво раздвижване в дъното на залата откъсна вниманието на Касиан от враговете му и тогава двете сестри бяха облечени в черно. Вървяха след Рис и Фейра ясен показател, че са част от кралското семейство, че имат свои собствени могъщи сили. Планът беше да покажат на Ерис колко ценна е Неста за двора им. Касиан се питаше дали двете с Илейн са нарушили мълчанието помежду си, докато са чакали да влязат в залата. Не си говореха вече от месеци. Илейн изглеждаше нелепо в черно. Да, красотата й беше безспорна, но цветът на скромната й рокля с дълъг ръкав сякаш изсмукваше обичайното сияние на лицето й. Роклята носеше нея, а не обратното. И Касиан знаеше, че жестокостите на изсечения град я смущават. Въпреки това бе дошла доброволно. Фейра й предложи да си остане у дома, но Илейн изправи рамене и заяви, че е част от двора им и ще изпълни дълга си. Беше оставила златисто-кестенявата си коса разпусната, прибрана само с 2 перлени гребенчета. Нито веднъж през 2 години на познанството им, Касиан не я бе намирал за невзрачна, но колкото и тя да твърдеше, че е част от двора им, черното изсмукваше живота й. Но Неста, облечена в черното на двора на нощта, направо го смая. Беше увила сплетената си коса около главата си както обикновено, но този път върху нея блестеше тиара от черен камък с тънки шипове, стърчащи нагоре като в тъмна корона. Всеки шип завършваше с малък сапфир, сякаш бяха толкова остри, че можеха да пробудат небето и да източат кобалтово-синята му кръв. А роклята й, сребриста бродерия, украсяваше прилепналото кадифено бюстие, чието презрамки бяха толкова тесни, че все едно не съществуваха върху лунно-бялата й кожа. Деколтето й се спускаше почти до пъпа, където сребристите нишки на бродерията се събираха да обгърнат сапфир като онези по тиарата й. Пишните й поли стигаха до тъмния пот и шумоляха в смълчаната зала. Вдигнатата брадичка подчертаваше дългата и красива шия, а червените устни бяха кривнати в тънка котешка усмивка, докато очертаните из чернило очи обхождаха гостите, следящи всяко нейно движение. Неста грееше под вниманието им. Притежаваше го. Командваше го. Фейра и Рис седнаха на троновете си, а Неста и Илейн застана в основата на подиума, между двама им с Азриел. Касиан не посмя да каже и дума на Неста, не посмя да я погледне, да надникне към разголеното й тялото, което вече бе вкусвал толкова пъти. Не посмя да погледне и към Ерис. Само с един поглед към него можеше да издаде цялата им игра. Дори мирисът и неговият мирис, осъзна Касиан със значително задоволство, бе предвидливо прикрит с магия, за да не го усети Ерис по нея. Фейра заговори на тълпата. Нека зимното слънцестоене ви донесе благодат. Кейр побърза да излезе напред и се поклони дълбоко. Приемете поздравленията ми. Касиан знаеше, че копелето само подлизурства. Ерис, почетният им гост, застана до него. Приемете и моите, както и тези на баща ми и целият двор на есента. Той удостои Фейра с красива отработена усмивка. Той ще е много развълнуван от новината. Устата на Рис се изви в злобна полуусмивка и звездите в очите му угаснаха. Не се и съмнявам.
Тази вечер Рис нямаше да се преструва. Щеше да бъде не друг, а великият господар на двора на кошмарите, в присъствието на Фейра и нероденото им дете. И с удоволствие щеше да убие всеки дръзнал да ги застраши. Музика, заповяда Рис. Оркестърът, скрит зад параван на мецанина, засвири. Фейра извиси глас. Заповядайте, хранете се. Тълпата се раздвижи и гостите се устремиха към масите. Само Ерис и Кейр останаха на място. Никой от тях не поглеждаше Мор, която ги наблюдаваше с високомерна усмивка. Червената й рокля беше като пламък в смътно осветената зала. Облечен в черната си броня, Касиян се чувстваше по-скоро като някой от зверовете, изсечени в гигантските колони под планината. Беше сресал косата си и я беше оставил разпусната, и с това приключваше подготовката му за вечерта. През останалото време си беше представил как ще удере кожата на Ерис на тънки лентички. Рис и Фейра бяха прекрачили границата с тази молба към Неста. Обичаше ги и двамата, но можеха да намерят друг начин да затвърдят съюза си с Ерис. Не, че на Касиян му хрумваше по-добър вариант. Поне Бриалин и Коша и кротуваха, макар че несъмнено щяха да направят следващата си крачка съвсем скоро. Фейра заповяда на тълпата с глас като среднощен гръм. Танцувайте! Хората се събраха по двойки и се задвижиха в тон с музиката. Този път и Кейр се присъедини. Преди да се включиш в веселбата, Ерис провлачи Рис и в ръцете му се появи продълговата черна кутия. Бих искал да ти поднеса подаръка за слънцестоенето. Касиян запази лицето си безизразно. Рис му беше приготвил подарък. Нощен вятър понесе кутията към Ерис и образува стена зад него, така че гостите в залата да не го виждат. Особено Кейр. Ерис вирна вежди и вдигна резбования капак. Тялото му мигновено се вцепени. «Какво е това?» попита с гърлен глас. Подарък, повтори Рис, а Касиян мярна позната дръжка в кутията. Кинжалът, създаден от Неста. Касиян едва се сдържа да не обърне разярено лице към великите си господари и да ги попита какви ги вършат по дяволите. Ерис пое смаяно дъх. Усещаш силата му, коментира Фейра. В него има огън, каза Ерис без да докосва кинжала. Сякаш собствената му магия го бе предупредила да се пази. Той затвори капака с леко пребледняло лице. Защо ми го давате? Защото си наш съюзник, отвърна Фейра с ръка върху корема си. Изправен си срещу врагове, които не отговарят на обичайните правила на магията. Затова ни се стори редно да те снабдим с подобаващо оръжие. И наистина е сътворено с силата на котела. Касиян се приготви съдбовната опасна истина за Неста да излезе на бял свят. Но Рис отговори. Отличната ми колекция е семейна реликва. Притежаваш творение на котела, а си го крил толкова години, дори по време на войната. Не приемай щедростта ни за даденост, Фейра, предупреди тихо Ерис. Той застина за момент, после кимна и подаде кутията на Рис. Ще го оставя при вас, докато танцувам. Той добави с нещо, което Касиян почти прие за искреност. Благодаря ви. Фейра кимна, а Рис пое кутията и я остави до трона си. Използвай го разумно, каза Фейра и се усмихна топло на Ерис. При други обстоятелства бих те поканила на танц, но в това си състояние се опасявам, че от толкова въртене ще ми прилушее. Не лъжеше. Преди 3 дни бе изхвърчала от вечерята до най-близката тоалетна. Фейра погледна демонстративно към двете си сестри. Илейн изпълни задоволителна имитация на интерес. Неста продължи да изглежда все така отекчена. Сякаш не му бяха подарили кинжала, сътворен от нея. Може би защото погледът ти се беше отнесъл към танцуващата лъскава тълпа. И като че ли не ги слушаше, запленена от музиката. Може би музиката значеше повече за нея от кинжала, от магията и силата. Фейра проследи погледа й. Най-голямата ми сестра ще ме отмени. Неста само надникна към Ерис, който изтръгна преценяващия си поглед от Илейн и го насочи към най-голямата сестра Арчерън с смесица от предпазливост и съсредоточеност, достатъчна Касиян да стисне челюсти. Тоест, щеше да ги стисне, ако не беше успял да се овладее, преди Неста да тръгне към Ерис. Ерис си поднесе лакътя си
и тя го хвана под ръка с все така безизразно лице и високо вдигната брадичка. Не вървеше, а се носеше към танцовата площадка. Като я стигнаха, се разделиха, за да се обърнат с лице един към друг. Гостите, застанали по периферията на танцовата площадка, приковаха погледи към тях. Оркестърът засвири встъпителните акорди на нова мелодия, звънлива сладка песен на арфа. Ерис протегна ръка към нея с лека усмивка на уста. И сякаш струните на арфата се увиха около ръката й. Неста я вдигна и я сложи в неговата точно в мига, в който прозвуча последният й отривист звън. В залата избухнаха ударни и духови инструменти, струнни подхванаха бърза мелодия. Покана за танца и отброяване до същинското му начало. Касиян си напомни да диша, а Ерис плъзна широка ръка по кръста на Неста и я придърпа към себе си. Тя вдигна лице към неговото, а в залата проехтя дълбок, барабанен удар. Щом цигулките подеха стремителната си песен като зов за движение, Неста затанцува, сякаш дъхът й беше в синхрон с музиката. Ерис я последва, видимо запознат с всяка нотка на танца, но Неста... Тя събра полите си в една ръка и когато Ерис я поведе под темпото на валса, тялото й започна да се отпуска и стяга на толкова места, че Касиян не знаеше къде да гледа. Звуците я огъваха, ваеха, насочваха. Дори Ерис изцъкли очи, удивен от уменията и грацията й. Всяко движение на тялото й беше в съвършен унисон с нюансите на музиката. От върховете на пръстите й до изпънатата й шия и изящната извивка на гърба й при дълъг тон. Касиян си позволи да надникне към Фейра и Рис и видя, че дори техните обикновено сдържани изражения се бяха поотпуснали от изумление. Докато Неста и Ерис завършат първата си обиколка на танцовата площадка, Касиян вече имаше чувството, че Илейн е описала твърде скромно уменията на сестра си. Музиката гореше в Неста. Съществуваше ли на света друг толкова съвършен, полудив звук? Спомените на Мор от кълбото Веритас не можеха да се мерят с живото изпълнение, с възможността да танцува на него. Звуците плуваха около нея, изпълваха кръвта й и ако имаше как, с радост щеше да се слее с мелодията. Да се превърне в гръмкия тътен на ударните инструменти, в устрема на цигулките, в контраритъма на звънките цимбали, в извисената песен на духовите инструменти. В нея нямаше достатъчно място за цялата тази музика, за всички чувства, които пораждаше, нямаше достатъчно място в съзнанието й, в сърцето й, в тялото й. И единственият начин, по който можеше да я почете, да я боготвори, беше танцът. За нейна приятна изненада Ерис удържаше на темпото й. Тя го гледаше в очите при всяка стъпка, позволяваше му да усети гъвкавостта на тялото й, как се извива, следвайки всеки акорд. Той стегна ръка върху нея, впи пръсти в извивката на гръбнака й и червените й устни му отвърнаха с лека усмивка. За пръв път носеше такъв цвят върху тях. Чувстваше го като олицетворение на греха. Но Мор беше настояла, както и за извитата линия с течно чернило по горните й клепачи. А накрая, когато Неста се погледна в огледалото, не разпозна себе си. Оттам я гледаше кралица на нощта. Безпощадна, студенокръвна и прелесна, точно каквато искаше да я направи бог Атлантис. Кралица-консорт на смъртта. Самата смърт. Ерис пусна кръста й, за да я завърти, и тя с лекота синхронизира пируета с пърхащите ноти и пак сключи поглед с неговия в мига, в който мелодията продължи да се излива. В очите й горяха пламъци и той я завъртя отново ход, който танцът не изискваше. Но тя го изпълни и рязко обърна глава, така че отново да го погледне в очите, развявайки полите си. Устните й се извиха одобрително, все едно бе преминал някакво изпитание. Заедно с усмивката очите й проблеснаха. «Ще го накараш да пълзи пред теб», беше казала Мор. И Неста възнамеряваше да направи точно това, но първо щеше да потанцува. Касиян знаеше валса. Гледаше го и го танцуваше от векове. Знаеше, че последната половин минута е стремглава вихрушка от ноти и извисяващи се величествени звуци. Знаеше, че повечето танцори просто продължаваха да танцуват по същия начин, но смелите, опитните правеха 12-те пируета, в които жената се въртеше сляпо с една ръка над главата, завъртана отново и отново от партньора й, докато обикаляха танцовата площадка. Подвиг, провалът, в който можеше да ти коства усмиване в най-добрия случай
и среща с мраморния пот в най-лошия. Неста се усмели. И Ерис се усмели с нея с очи, лъснали от диво възхищение. Музиката навлезе бурно в стихийния си финал. Забумтяха барабани, зажужаха цигулки и цялата зала впери очи в Неста. Неста, някогашната човешка жена, надвила смъртта, сега сияеше, сякаш бе погълнала луната. В кратката пауза между два такта Ерис вдигна ръката й над нея и я завъртя с такава сила, че токчетата на обувките й се вдигнаха от пода. Още преди да е направила пълен оборот, той я завъртя отново. Главата й се обръщаше към него с такава прецизност, че Касиан остана без дъх. А краката й, пирует след пирует, прелитайки по опразнената танцова площадка като нощна буря. Обутите в пантовки крака на Неста се движеха толкова бързо, че почти се размиваха пред очите му. Касиан знаеше, че Ерис я върти за ръката, но стъпалата й я удържаха права, ускоряваха въртенето. Тя водеше танца. На седмия пирует се завъртя толкова скоростно, че се надигна изцяло на пръсти. На деветия Ерис пусна ръката й. Без да я свали, Неста се завъртя още 3 пъти. Сапфирите на тиарата й заблещукаха като запалени. Някой до Касиан ахна, може би Фейра. И докато се въртеше сама на пръстите на единия си съвършено балансиран крак, Неста се усмихваше. Не с обиграна дворянска усмивка, а с чиста буйна радост, доставена от музиката, танца и въодушевеното й вживяване в тях. Сякаш някой се раждаше пред очите му, съживяваше се. Когато Неста завърши последния си пирует, отхвърляйки напълно всички закони на движението и пространството, Ерис пак хвана ръката й и я завъртя още 3 пъти. Червеникавата му коса изкреше като огън, сякаш в отражение на необузданата, почти греховна наслада, която Неста излъчваше. Майка й бе искала да я омъжи за принц. Касиан вече беше сигурен, че е подценявала дъщеря си. Само крал или император бе достоен за жена с нейната дарба. Дарба, на която Ерис вече беше в плен. Шушукането сред обитателите на изсечения град потвърждаваше, че не само Касиан го е забелязал. Очите на Ерис горяха от похот, попивайки усмивката й, сиянието й. Той знаеше в какво може да се превърне Неста с малко амбиция, с правилните напътствия. А само ако знаеше, че кошмарните реликвии служат, че тя е сътворила новия му кинжал. Беше грешка да я доведат тук. Да я покажат на Ерис, на света, излязла от пашкула на скръпта и гнева си. Тази чисто нова Неста можеше да покори цели дворове, кралства. Музиката се извисяваше още и още и още, все по-бърза и по-бърза, и с последните няколко ноти Ерис отново пусна Неста. Тя се завъртя сама, изпълнявайки още 3 перфектни пируета, а Ерис падна на коляно пред нея и вдигна ръка. Последната нота проехтя в залата и Неста спря със свръхестествена лекота, хващайки ръката на Ерис със същото движение, в което изви гръб и стрелна другата си ръка във въздуха в същинско олицетворение на триумфа. Започна следващият танц и Неста не се поколеба, когато Ерис я поведе в него. Беше по-лек от първия, чиято музика се сля с кръвта й. Партньорът й можеше и да е чудовище, но умееше да танцува. Беше усетил, че тялото й копнее за самостоятелни пируети и я пусна свободно не веднъж, а 2 пъти. Но дори това не й стигна. Ако не носеше тежката рокля, сигурно щеше да се примоли на оркестъра да изсвири песента отново, за да може да се върти, усещайки кога да направи двоен или троен пирует. Само по инстинкт и слух. Музиката я опияняваше, но вторият танц не изискваше шеметно въртене и буйни емоции. Сякаш диригентът на оркестъра, скрит в залата, искаше да й даде почивка. Или поне възможност да поговори с партньора си. Кехлибарените очи на Ерис изучаваха нейните. Как Рисант е успял да те крие толкова време? Да, трябваше да го ласкае, да го задържи на тяхна страна. Видяхме се миналата седмица. Ерис се засмя. Да, но макар че ме впечатли, като изгони Тамлин с подвита опашка, не видях тази ти страна. Променила си се след войната. Тя не се усмихна, но срещна погледа му директно. Към добро, надявам се. Определено към интересно. И май все пак си дошла да играеш играта тази вечер. Ерис я завъртя, а като я върна до себе си, прошепна в ухото й.
Не вярвай на лъжите, които разправят за мен. Тя се отдръпна от него, колкото да го погледне отново в очите. Така ли? Ерис кимна към Мор, която ги наблюдаваше от мястото си до Фейра и Рис с равнодушно изражение. Тя знае истината, но нарочно не я разкрива. Защо? Защото се бои от нея. Не печелиш симпатии с обичайното си поведение. И какво е то? Нима не се съюзих с този двор, макар и под постоянна заплаха баща ми да ме разобличи и убие? Нима не се отзовавам винаги, когато Рисант поиска помощта ми? Той я завъртя отново. Просто вярват в тяхната версия на събитията, защото е по-лесна за преглъщане. Рисант е умен, но и сляп, що се отнася до онези, които обича. Неста кривна устни на една страна. А ти кого обичаш? Усмивката му се изостри. Интересуваш се дали съм свободен ли? Просто казвам, че е трудно да се намерят добри танцови партньори в наши дни. Ерис се засмя и звукът се плъзна като коприна по кожата й. Тя потрепери. Вярно е. Особено такива способни както да танцуват, така и да откъснат главата на краля на Хиберн. Тя му позволи да види онази жена, дивашката ярост и сребристите пламъци, на които бе станал свидетел пред Тамлин. Само за миг, после пак я скри. Лицето на Ерис се обтегна и то не от страх. Валсът почти свършваше и той я завъртя отново. После прошепна в ухото й. Разправят, че сестра ти Илейн била красавицата в семейството, но ти я засенчваш тази вечер. Той плъзна ръка надолу по голата кожа на гърба й и тя се огъна леко към допира му. Накара гърлото си да преглътне видимо и извика руменина в бузите си. Вълсът свърши и двамата плавно се впуснаха в следващия, малко по-сложен. Спомняше си го от уроците на Мор, прекрасен, стремителен и като в сън. Последната му минута беше толкова възхитителна, че винаги я оставяше без дъх. Тялото й затръпна в нетърпеливо очакване и очите й грейнаха. Каква загуба е да живееш в двора на нощта? Прошепна Ерис, докато тя се въртеше и полите й обгръщаха и двама им. Абсолютна загуба. Не знам дали да го приемам като комплимент. Той пак се засмя. Неста мярна движение с ъгълчето на окото си, но не откъсна поглед от този на Ерис. Не забави крачките си, докато... Отмести се. Студеният глас на Касиян пропука магията на музиката и Неста спря на място. Той стоеше пред тях, сред морето от въртящи се танцори, и въпреки, че повечето носеха черно, неговата броня, оръжията му го караха да изглежда различно, като истинска част от нощта. Ерис изгледа надменно Касиян. Не приемам заповеди от скотове. Неста едвам се сдържа да не изръмжи, но каза хладно на Касиян. Да разбирам, че ме каниш на танц ли? Да, лешниковите му очи горяха от ярост. Наистина ли беше повярвал в театъра, който се разиграваше на танцовата площадка? Ерис оголи зъби срещу Касиян. Иди да седнеш в краката на господаря си, куче. Наложи и се да впрегне цялата си концентрация. Всичко научено от смиряването, за да не изтръгне гръкляна на Ерис. Но накрая успя да натика гнева си в същото място, където криеше силата си. Егоизмът не краси партньора Ерис. Дори не погледна Касиян. Не знаеше какво ще направи, ако видеше болка в очите му заради обидата на Ерис. Фейра и Рисант му бяха подарили едно от оръжията й само и само да скрепят съюза им. Не биваше тя да го застрашава. Затова добави с меден глас. Време е да споделиш. Ерис си хвърли закачлива усмивка. Ще си поиграем пак, Неста Арчерън. И игнорирайки напълно Касиян, тръгна към подиума. Като остана сама с Касиян на препълнената танцова площадка, Неста попита. Доволен ли си? Лицето му остана каменно. Не. Тя надникна през рамо и видя сходни изражения по лицата на Рис и Фейра, които несъмнено го хокаха в съзнанието му. Но ако с Касиян останаха неподвижни твърде дълго, магията, в която бе оплела Ерис, можеше да се разплете и... Касиян и подаде ръка. Преглътна. Притесняваше се. Илирианецът, възправил се пред вражески армии, воювал безброй пъти почти до смърт, преборил толкова опасности, че беше цяло чудо да стои жив пред нея. Той се притесняваше.
Това смекчи една дълбока част в нея и Неста пъхна ръка в неговата. Другата му ръка се плъзна през кръста й. Толкова голяма, че го обгърна почти целия. Тя събра полите си и вдигна очи към неговите. Направи крачка назад, повеждайки танца, и Касиян я последва. Не беше грациозен като Ерис. Не следваше инстинктивно всеки тон като нея, но все пак се справяше, готов да се движи в такт с музиката, с звука, с нея. Очите му нито за миг не напускаха нейните. Стъпките им се ускоряваха и Касиян постепенно намери ритъма си. Завъртя я и тя изпълни пирует, завръщайки се в отворените му обятия. Ръката му се постегна върху кръста й, единственото предупреждение, преди да впусне и двама им по-надълбоко, по-бързо в музиката. Касияни се усмихна и околният свят избледня. Музиката вече не беше най-красивото нещо във Вселената. Той беше. И Неста не можа да я сдържи. Усмивката, която разцъфна в нея и се разля по лицето й, ярка като зората. Касиян отстъпи Неста само на Азриел, който я понесе във валс с вродена лекота. Той самият отиде до масата с вина да си налее чаша, пресичайки погледите на няколко дворяни, зяпнали Неста, така че да им даде да разберат какво ще им се случи, ако само я доближат. Те бързо се разпръснаха и Касиян се облегна на една колона, доволен да гледа как Неста танцува с брат му. В следващия миг Мор се появи до него, извила устни в котешка усмивка. Май уроците ни си струваха. Касиян я целуна по бузата. Длъжник съм ти. Бяха се упражнявали тайно през последните седмици. Мор направо пощуря от радост, когато Касиян я помоли за помощ. Но сега очите й тъмнееха, лицето й беше изпито. Как си? Попита я небрежно той, съзнавайки колко хора имаше наоколо. Как я възприемаха? Мор вдигна рамо и го отпусна. Добре. Тя кимна към Неста. Хареса ми как се представи. После го сръчка в ребрата. На теб май не ти хареса. Не можа да не се намесиш, а? Той скръсти ръце. Рис ще замаже положението. Точно това и прави, каза Мор, и Касиян проследи погледа й до подиума, където Ерис стоеше до троновете, разговаряйки с Рис и Фейра. Великият господар дори не погледна към него, но Касиян установи, че му е оставил вратичка към разговора им. В следващия миг се озова в съзнанието на Рис, откъдето виждаше и чуваше всичко, сякаш беше до тях. Внезапното мълчание на Мор му подсказа, че и нея е допуснал. Добре, так му казваше Ерис, пъхвайки ръце в джобовете си. Показа ми какво мога да имам, Рисант. Достатъчно заинтересован съм, за да попитам какво би искал в замяна. Фейра изстреля в мислите на Рис. Моля? Касиян толкова искаше да повтори въпроса й, че цялото му тяло се напрегна, но Рис дори не трепна. Какво означава това? Очите на Ерис се замъглиха от похот. Алчна, пресметлива похот. Касиян преглътна ръмженето си. Означава, че ще ти дам каквото поискаш в замяна за нея. Искам я за своя булка. Той посочи с брадичка кутията с кинжала в краката на Рис. Предпочитам нея вместо ножа. Той изтанцува 3 танца с нея, изврещя Фейра. Устните на Рис като че ли водеха обречена борба да не се усмихнат. Касиян се взираше в гърлото на Ерис, обмисляйки дали да го удуши с голи ръце или да го разпори. Да го гледа как кърви по пода. Това не е мое решение, отвърна кротко Рис. Пък и ми се струва необмислено да ми предлагаш каквото поискам за нея. Той стисна челюсти. Имам си своите причини. Сенките в очите му подсказваха на Касиян, че в прибързаното му предложение се крие нещо повече. Нещо, което дори шпионите на Ас не бяха надушили в двора на есента. Рис веднага можеше да надникне в съзнанието му, но това беше недопустимо между съюзници. Рис изискваше тяхното доверие, затова трябваше да им даде своето. Касиян не можеше да го вини за това. Ерис добави. Разбира се, да не забравяме и допълнителното удовлетворение от това, че най-сетне ще успея да си отмъстя на Касиян, задето осуети годежа ми с Мориган. Задник. Касиян сви ръце в юмруци, но Мор докосна успокоително рамото му. Не може ли просто да го хвърлим на зверовете под килията и да се приключва? Фейра попита разярено Рис. Той пак се поусмихна. Колко си ми кръвожадна, каза галевно великият господар на другарката си.
После попита Ерис. Каквото си поискам. Независимо дали е войска от двора на есента или първородният ти син е мое, ако ти позволя да се ожениш за Неста Арчерън. Касиян изръмжа дълбоко. Брат му стигаше твърде далеч. Ерис го изгледа злобно. Като изключим първородния ми син, ако искаш войска срещу Бриалин и баща ми Рисант, ще я имаш. Устните му се извиха нагоре. Все пак не мога да не подпомогна сестрата на съпругата си, нали така? Позволявам ти да вземеш всичките ми подаръци за слънцестоенето, само ми дай да го разкъсам, процеди Фейра. Касиян затвори уста, за да не изкрещи съгласието си. Но копелето Рис се засмя беззвучно. Лицето му остана все така безизразно, когато каза: ще обмисля предложението ти и ще говоря с Неста. Но задръж кинжала. Може да ти потрябва. Касиян погледна към Азриел и Неста, които още танцуваха красиво. Танцът им не разпали нито искрица гняв у него. Но Ерис. Съюзник или не, Касиян щеше да се постарае кучият син да си получи заслуженото. Глава 58. Неста бе стояла тук и преди година всъщност, в друга къща, в друга част на града, но бе стояла отвън, докато другите празнуваха зимното слънцестоене вътре и се бе чувствала като призрак, надничащ през прозорците. Бялата ливада зад къщата се спускаше към обледенената сидра, но крайречното имение бе украсено с борови гирлянди и венци и излъчваше празнична топлина. Стига си се цупила, каза Касиян. На тържество си, не на погребение. Тя го изгледа кръвнишки, но той отвори входната врата към шумотевицата от музика и смях. Не преспа с него вечерта след бала, нито пък след това. Като се върнаха в дома на ветровете онази вечер, той изглеждаше предразположен, но Неста му каза, че е уморена и се прибра в стаята си. Защото веднага, що музиката спря и танцът им свърши, тя осъзна колко глупаво му се беше усмихвала, колко ниско бе свалила защитните стени в съзнанието си. Ерис танцува с нея още 2 пъти след Азриел и неотклонният му поглед я увери, че добре го е омагьосала. Последствие научи с немалка доза самодоволство, че е поискал ръката й от Рисант. Неста остави на Рисант и Фейра да решат как да отговорят на предложението му и се съсредоточи в тренировки. Отдаде им се напълно. Бяха прекъснали обичайните упражнения по време на празниците, но още на следващата сутрин Неста се качи на площадката да тренира, плъскайки свирепо дървената града, за да заглуши грохотните си мисли. Сега последва Касиян през вратата на къщата, откъдето той веднага се насочи към семейната стая, хвърляйки в движение заснежената си пелерина върху една пейка в вестибюла. Като видя снега да капе по лъскавия пот, Неста се намръщи и взе пелерината му, само и само да си намери работа, с която да отложи влизането в онази стая. Развърза собствената си наметка и огледа фоайето за гардероб или за качалка. Намери дрешник, скътан под сводестата долна част на стълбището. Закачи и 2 връхни дрехи вътре и затвори вратата с въздишка. Дойде, каза Илейн зад нея и Неста подскочи, защото не беше чула стъпките й. Огледа сестра си от глава до пети, чудейки се дали не е вземала уроци по прокрадване от Азриел или от близначките, които наричаше приятелки. Беше заменила неподходящата черна рокля от бала с такава от аметистово-лилаво кадифе. Само половината й коса беше вдигната, а другата се спускаше на вълни до кръста й. Сияеше от здраве, но... Кафявите й очи гледаха предпазливо. Този поглед обикновено беше запазен за Люсиен. И той определено беше в семейната стая, Неста знаеше, че Фейра и Рис са го поканили. Но сестра й да гледа нея така, Неста се прокашля. Касиян каза, че ще е добре да дойда. Очите на Илейн просветнаха. Фейра плати ли ти като миналата година? Не отвърна, обляна от срам. Илейн въздъхна и надникна през рамото й към вратата отвъд вестибюла и тържеството в тесен семейен кръг. Моля те, не разстройвай Фейра. Все пак празнуваме рождения и ден. А в нейното състояние... О, майната ти озъби се Неста и се задави със собствените си думи. Илейн примига смаяно. Неста също примига, обзета от внезапен ужас. Тогава Илейн избухна в смях. Силен смях почти през вопли, от който преви кръст и се задъха.
Неста я зяпаше стъписано, разкъсвана между купища въпроси и спонтанно желание да се хвърли в ледената сидра. Аз съжалявам. Илейн вдигна ръка, бършики очите си с другата. Никога не си ми говорила така, засмя се отново тя. Това е добър знак, не смяташ ли? Неста поклати бавно глава. Не можеше да проумее какво се случва. Илейн просто я хвана под ръка и я поведе към семейната стая. Азриел стоеше на входа й и ги наблюдаваше. Явно беше чул острия смях на Илейн и беше излязъл да провери какво става. Просто се зарадвах на десерта, обясни Илейн, като наближиха входа и Азриел. Неста срещна погледа му и сенкопоецът и кимна. После отмести очи към Илейн и макар че остана съвършено безизразен, нещо наелектризирано пробяга през него. Помежду им. Дъхът на Илейн пресекна едва доловимо и тя му кимна леко за поздрав, преди да въведе Неста в стаята. Мор се беше разположила на зеления кадифен диван пред камината. Амрен беше кацнала в скутана Вариан върху същия диван отсреща, в който седеше и Фейра с ръка върху корема. Рис и Касиян се бяха настанили в кресла, а Люсиен, облегнат на едното, спореше с тях за нещо, което извучеше като спортно събитие. Неста се опита да доведе със себе си Емари и Гуин, но и двете й отказаха. Емари обясни, че трябвало да посети кошмарното си семейство, а Гуин просто заяви, че не е готова да се отдалечава от библиотеката, не и повече от тренировъчната площадка. И така Неста се озова сама пред същата групичка, с която си бе имала работа миналата година. Когато седя като сърдита хлапачка в единия ъгъл на всекидневната в градската къща. А накрая си тръгна нацупено. Сега Фейра й се усмихна, грееща от здраве и жизненост. Неста обаче задържа погледа си върху Амрен, която дори не надникна към нея. Вариан по нея изгледа предупредително и достатъчно красноречиво. Не, Амрен нямаше да говори с нея. Гърдите й се свиха. Касян я привика и стана от креслото си, за да й го предложи, макар че имаше още поне 10 в стаята. Заповядай, покани я. Искаш ли ментов чай? Знаеше, че всички я наблюдават. И колкото и да й беше неприятно, ги разбираше. Кимна на Касиян и седна в креслото му, казвайки на Фейра: Честит рожден ден! Сестра й пак й се усмихна. Благодаря. И това беше. Неста се престори, че не усети общото облегчение в стаята и се завъртя към Люсиен до креслото й, който я поздрави с сдържано кимване. Илейн най-подло бе седнала между Фейра и Вариан, възможно най-далеч от Люсиен. Азриел още стоеше на входа. Как е дворът на пролетта? Поинтересува се Неста. Огънят пукаше оживено от дясната й страна и тя позволи на звука да се разлива в нея. Прие въздействието му върху себе си и се освободи от него, съсредоточена върху събеседника си. Люсиен стисна челюсти. Сигурно си представяш. В стаята се долови напрежение, което й подсказа, че Тамлин е научил за бременността на Фейра. И ако съдеше по мрачното изражение на Люсиен, не го беше приел добре. А Юриан и Васа, продължи Неста. Лазят си по нервите един на друг, както обичайно отвърна той с леко остър тон, който възбуди любопитството й. Но Люсиен отпи от чая си и попита. Как вървят тренировките? Тя му се усмихна най-искрено. Добре. В момента се учим как да изкормваме враговете си. Люсиен се задави с чая и едва не го изплю върху главата й. Касиян се върна с чаша за нея и заяви гордо на госта им. И тя съвсем очаквано се справя отлично. Мор се засмя и вдигна чаша в шеговит тост. Любимата ми част от обучението. Неста се намръщи. Но още никоя от нас не е успяла да пререже лентата. Мор сбърчи вежди. Значи наистина изучавате валкирски техники. Неста кимна. Бяха толкова заети по време на уроците по танци, че изобщо не разговаряха за тренировките им. Мор се ухили. Имаш ли нещо против да се включа, след като си свърша работата в Валахан? Така и не успях да тренирам с валкириите преди Първата война. А след нея тях вече ги нямаше. Мисля, че жриците ще се зарадват да те видят, отвърна Неста и надникна към Касян, за да се увери, че и той е съгласен. Той махна с ръка.
Усмивката на Мор стана дяволита. Чудесно! Тък му ще проверя дали Касиян наистина ще носи подаръка си на тренировка. Боговете да са ми на помощ, простена той. Неста не им беше купила нищо дори на него. Каза му го, преди да полетят насам, и той заяви, че изобщо не държи на тези неща. Но тя държеше. Около нея се заплетоха разговори и тя успя да забрави страха си поне за сега. Стиснала топлата чаша в ръце. Успя дори да участва. Азриел продължи да стои до вратата, толкова мълчалив, че когато Фейра и Мор се заговориха за някакви картини, Неста отиде при него. «Защо не поседнеш?» попита го, облягайки се на рамката на вратата до сенкопоеца. «Сенките ми не харесват особено огъня. Добра лъжа. Неведнъж го беше виждала край огън. Тя надникна към хората, насядали около камината и се досети каква е истината. Защо дойдеш, щом това те измъчва толкова? Защото Рис ме иска тук. Щях да го обидя, ако не бях дошъл. Мен, ако питаш, празниците са глупаво нещо. Аз не мисля така. Тя вирна очудено вежда и Азриел обясни. Събират хората и им носят радост. Те са времето да поспреш за малко, да се позамислиш за важните неща и да се видиш с близките. А това не са лоши неща. Очите му притъмняха и се изпълниха с такава болка, че тя не се сдържа и го докосна по рамото, за да му покаже, че разбира защо стои до вратата, защо не иска да отиде при камината. Но тайната си беше негова, не нейна. Лицето му остана все така безизразно. Затова Неста му кимна леко и се върна при шумната компания, сядайки върху извития подлакътник на най-близкия диван. Мор издържа 2 часа преди да замрънка, че трябва да си отворят подаръците. Рис щракна с пръсти и се появиха цял куп. Касиян се приготви да посрещне поредния ужасен подарък от Мор и надникна към Неста. Беше задържал нейния подарък в джоба си, за да й го поднесе по-късно насаме. Миналата година направи същото и проклетото нещо се озова на дъното на сидра. Сигурно течението го беше отнесло към морето. Месеци наред издирва книжката толкова малка, че можеше да влезе в ръцете на кукла, но толкова скъпоценна, че плати безбожна сума за нея. Миниатюрен илюстрован ръкопис, изработен от изкусните ръце на най-дребните нисши елфи, една от първите печатни книги. Не беше предвидена за четене, но се надяваше книголюбец като Неста да се зарадва на това малко късче история, колкото и да мразеше всичко елфическо. Касиян съжали, че я хвърли в реката в мига, в който ледът я погълна, но... Онази нощ се държа глупаво. Молеше се тази година да е различно. Чувстваше го различно. Тази вечер Неста се държеше по-добре от миналогодишната. Беше коренно различна. Не се смееше свободно като Мор и Фейра, нито се усмихваше мило като Илейн, но участваше в разговорите и понякога дори се подсмихваше. Виждаше и чуваше всичко. И като че ли не му обръщаше внимание. Гърдите му се изпълниха с гордост и с облегчение. И това чувство се подсили, като я видя да отива при Азриел, угрижена заради унинието му. Само Амрен я игнорираше и Неста от своя страна игнорираше нея. Напрежението помежду им беше като жива светкавица. Но никой не казваше нищо по въпроса, а и те двете като че ли нямаха против да се преструват, че другата не съществува. Никой не носеше подаръци за бебето, защото беше против елфическите традиции да се прави преди раждането, за да не го урочасат. За сметка на това затрупаха Фейра с подаръци за рождение и ден, вероятно нарочно. Касиян получи обичайната странна сбирщина. Древен военен ръкопис от Рис, торба говежда пастърма от Азриел. Буквално не можах да се сетя за нещо, което би ти доставило по-голямо удоволствие, обясни аз, когато Касиян се засмя и отвратителен зелен пуловер от Мор, с който изглеждаше като болен от жълтеница. Амрен му подари набор от подправки в пътническа кутия, за да не страдал, когато ходил в Илирия. А Илейн му поднесе специално изработена керамична чаша с капак, омагьосана срещу чупене, в която чаят му щеше да си стои топъл с часове.
Фейра му даде картина, която разопакова сам и едва сдържа сълзите си преди да я скрие зад един стол. Беше портрет на трима им с Азриел и Рис, застанали на върха на Рамиел след кръвния ритуал. Окървавени, ранени и мръсни, с лица, преливащи от мрачен триумф, докато докосваха с сключени ръце монолита. Явно бе надзърнала в съзнанието на Рис, за да опознае толкова подробно момента. Касиян я целуна по бузата, Рис бе свалил щита за вечерта и й благодари тихо. Не, че имаше думи да й благодари истински. Щеше да тачи картината и до края на живота си. С Люсиен не си размениха подаръци, макар че той беше донесъл за Фейра и за другарката си, която отвори кутията с перлените обеци и му благодари вяло. Сърцето на Касиян се сви заради дълбоката болка по лицето на Люсиен, който опита да прикрие разочарованието и копнежа си. Илейн само се затвори още повече в себе си и от новата дързост не остана нито следа. Касиян усети, че Неста го наблюдава, но като я погледна, лицето й беше неразгадаемо. Никой не й беше донесъл подаръци, освен Фейра и Илейн, които й поднесоха едногодишна карта за пазаруване в любимата й книжарница в града. Ограничена беше до 300 книги, явно предостатъчно за година според тях. Той обаче знаеше, че по-скоро трябваше да са 500. След малко Азриел отиде при нея и Неста примига смаяно заради подаръка, който сенкопоецът остави в скута й. Аз не ти нося нищо, изчерви се тя. Знам, усмихна й се той. Няма значение. Касиян опита да се съсредоточи върху подаръка в собствените си ръце. Комплектът сребърни гребен и четка за коса, които бе купил на Мор, специално гравирани с нейното име. Но погледът му пак се върна към пръстите на Неста, докато отваряха малката кутийка. Тя надникна вътре и погледна озадачено Азриел. Какво е това? Аз взе малката сгъната сребърна пръчица и я разтвори. В единия й край имаше щипчица, а в другия – сребърна сферичка. Закрепваш я за книгата, която четеш, и малката топчица с елфическа светлина ще осветява страницата ти, за да не се мъчиш, като четеш нощем. Неста докосна стъклената сфера, голяма колкото нокътя на палеца й, и тя грейна, озарявайки ярко скута й. С втория допир я изключи. После скочи на крака и прегърна Азриел. Стаята утихна за миг. Но Азриел се засмя и я стисна леко в обятията си. Касиян се усмихна. Благодаря ти, каза Неста, и бързо се отдръпна, за да огледа пак малката джаджа. Прекрасна е. Азриел се изчерви и отстъпи назад. Сенките му се усукваха около него. Неста надникна към Касиян и онази светлина отново сияеше в очите й. Той едва се сдържа да не й поднесе веднага и своя подарък. Но като се сети за миналогодишния провал и че след бала нито веднъж не бе дошла в леглото му, реши да изчака. В случай, че пак и хрумнеше да разбие сърцето му. До един сутринта очите вече я боляха от умора. Другите продължаваха да пият, но тъй като на нея не предложиха вино, не че тя искаше, ако трябваше да е откровена, не участваше в песните и танците им. Но пък си угоди с трето парче от абсурдно голямата торта на Фейра. Касиян я беше предупредил, че ще прекарат нощта тук, защото щеше да е прекалено пиян, за да лети обратно до дома на ветровете, а Мор и Азриел да ги ответреят до там, след което пак той трябваше да прелети последната отсечка от пътя. Рис и Фейра най-вероятно вече щяха да се забавляват един с друг, докато дойдеше време те да си ходят. Вратата, към която я беше опътила Фейра, я чакаше отворена. Елфически светлини позлатяваха пишната спалня, обзаведена в бяло, кремаво и бежово. Върху мраморната лавица над камината мъждукаха свещи в стъкленици. Тежките завеси от синьо кадифе вече бяха спуснати за нощта единственият ярък цвят в стаята, допълнен с няколко сини украшения. Успокоителна атмосфера с аромат на жасмин. Точно такава стая щеше да си направи, ако и се бе отдала възможност. Всъщност и се беше отдала възможност, осъзна Неста. Фейра й предложи, а тя отказа. И очевидно сестра й я бе направила сама, знаейки какво би й се харесало. Неста седеше пред малката тоалетна масичка, загледана в отражението си, когато вратата на стаята се отвори с проскърцване в тишината и Касиян се облегна на касата. Дори не ми пожела лека нощ, попита отражението и той. Сърцето й запрепуска. Бях уморена.
Предишните нощи също беше уморена. Той скръсти ръце. Какво става? Нищо. Тя се завъртя към него на тапицираната табуретка пред масичката. Защо не си долу? Не ме попита какъв подарък съм ти приготвил. Не очаквах да си ми приготвил. Той се отблъсна от касата и затвори вратата зад себе си. Отне целия въздух в стаята, само като влезе в нея. Защо? Тя свира мене. Не знам. Касян извади малка кутийка от джоба на жакета си и я остави на леглото между тях. Изненада. Неста тръгна към леглото, взе кутийката си с потени ръце и я огледа, но не посмя да я отвори. Съжалявам за поведението си на предишното слънцестоене. Ужасно се държах. И тогава й беше поднесъл подарък. А тя дори не се трогна. Чувстваше се толкова окаяно, че искаше само да го нарани. Да го накаже за жеста му. Знам, отвърна със стегнато гърло той. Отдавна ти простих. Тя нямаше смелост да го погледне. Отвори я подкани Касян. Тя се подчини с леко разтреперани ръце и намери сребърна топка в черната кадифена вътрешност на кутията. Беше с размерите на кокоше и яйце, обла с изключение на едно сплеснато място, така че да се задържа върху равна повърхност, без да се търкаля. Какво е това? Докосни върха му. Съвсем леко. Тя го погледна очудено, но пак се подчини. В стаята избухна музика. Неста отскочи назад с ръка на гърдите, а той се засмя. Но от сребърното кълбо свиреше музика. И то не каква да е музика, а валсовете от бала онази нощ. С бистър звук, изчистен от шумотевицата на тълпата, сякаш ги слушаше в музикална зала. Това не е кълбото, Веритас се умя да каже, докато валсовете се лееха от топката. Толкова чисти и съвършени, че кръвта й пееше с тях. Не, това е симфония, скъпоценно устройство от двора на Хелион. Може да запечатва музика в себе си и да ти я пуска. Поначало е изобретена да помага с композирането, но незнайно защо не намерила приложение. Как си премахнал врявата от тълпата, като си запечатвал звука онази нощ? Изуми се тя. Бузите му се зачервиха. Върнах се на следващия ден и помолих музикантите от изсечения град да изсвирят всичко отново, плюс няколко от любимите им композиции. Той кимна към топката. После посетих няколко от твоите любими механи. Намерих техните музиканти и ги помолих да изсвирят. Тя сведе глава и гласът му заглъхна. Сълзите й рукнаха неудържимо. И Неста не опита да ги спре, докато музиката се изливаше в стаята. Беше направил всичко това за нея. Беше намерил начин да има музика в живота си винаги. Тя затвори очи да потисне прозрението, надигащо се в нея като приливна вълна. Приемеше ли го? Щеше да помете всичко по пътя си. Да я погълне нацяло. Тази мисъл я накара да изправи гръб и да избърше сълзите си. Не мога да я приема. Направих я за теб, усмихна се топло Касиян. Неста не можеше да понесе усмивката му. Сърдечната радост в нея за това се поправи. Няма да я приема. Прибра топката в кутията й и му я подаде. Върни я. Очите му притъмняха. Това е подарък. Не шибан годежен пръстен. Тя се скова. Не. Пръстен ще очаквам от Ерис. Касиян застина. Какво каза? Тя превърна лицето си в камък, единствения щит, който имаше срещу него. Рис каза, че Ерис ме искал за своя булка. Готов е да ни даде всичко, което искаме, в замяна на ръката ми. Сифоните върху ръцете на Касиян проблеснаха. Кажи ми, че не се замисляш да приемеш. Тя не отговори. Остави го да си мисли най-лошото. Ясно изръмжа Касиян. Приближих се малко повече и пак ме отблъсна. На безопасно разстояние. Предпочиташ да се омъжиш за змия като Ерис, вместо да бъдеш с мен. Не съм с теб, озъби му се тя. Само те чукам. Повече не се полага на незаконороден скот, така ли? Не съм казала подобно нещо. Не е нужно. Казвала си ми го предостатъчно пъти. Тогава защо благоволи да се намесиш на бала? Защото ревнувах мамка му. Изрева той, разпервайки криле. Изглеждаше като кралица и ми стана до болка очевидно, че наистина трябва да си с принц като Ерис, а не с долнопробен никаквец като мен. Защото до мозъка на проклетите си кости мразех тази гледка. Но давай, Неста,
Давай, омъжи се за него и ви желая шибано щастие заедно. Ери се скотът, изстреля тя. И кучи син. И съм готова да му стана жена, защото съм точно като него. Думите й отекнаха в стаята. Заслужавам, Ерис, добави тя с пресеклив глас. Касиян дишаше тежко, с пламнали от ярост очи, но вече и от смайване. Неста продължи дрезгаво. Ти имаш добро сърце, Касиян. И си смел, и блестящ, и мил. Бих убила всеки, който някога те е накарал да се чувстваш по-малко от това, от истинската ти същност. И знам, че аз съм една от тези и се мразя заради това. Очите й пареха, но тя събра сили да довърши. Ти си всичко, което аз никога не съм била и никога няма да съм достатъчно добра за теб. Приятелите ти го знаят, а и аз самата живея с тази мисъл през цялото време. Не те заслужавам. Гневът напусна лицето му. Неста не възпря нито сълзите си, нито думите си. Не те заслужавах преди войната и след нея. И не те заслужавам дори сега. От гърдите й се изтръгна дълбок, съкрушен смях. Според теб, защо те отблъснах? Защо не исках да говоря с теб? След смъртта на баща ми, след всичките ми провали, си отказах да те имам. Тя прорида. За наказание, не разбираш ли? Вече почти не го виждаше през сълзите си. Още от мига, в който те срещнах, те поисках безумно. От мига, в който те видях за пръв път в къщата ми, само за теб можех да мисля. И това ме ужасяваше. Никой никога не бе имал такава сила над мен. И още ме е страх, че ако си позволя да те имам, нещо, някой ще те отнеме. А ако и ти умреш... Тя зарови лице в дланите си. Няма значение, прошепна. Не те заслужавам и това никога няма да се промени. Пълна тишина превзе стаята. Толкова абсолютна, че Неста се зачуди дали не си е тръгнал и свали ръце да провери. Касиян стоеше пред нея и по красивото му съвършено лице се стичаха сълзи. Тя не се скри, позволи му да я види така. В най-суровия й, най-първичен вид. И без друго от край време я виждаше до дъното на душата й. Той отвори уста да каже нещо. Наложи му се да преглътне и да опита отново. Но Неста прочете всички думи в очите му. Същите, които несъмнено надничаха и от нейните. Затова Касиян спря да търси гласа си и скъси разстоянието помежду им. Пъхна ръка в косите й. С другата я хвана през кръста и я придърпа към себе си. Без да каже нито дума, сведе глава и попи с устни сълзите, търкалящи се по едната й буза. После и по другата. Тя затвори очи, любувайки се на допира на устните му, по пламналата си кожа, на милувката на дъха му. Всяка нежна целувка повтаряше думите, които бе прочела в очите му. Касян се отдръпна леко и остана така, докато тя не отвори очи, намирайки лицето му на сантиметри от нейното. Няма да се омъжваш за Ерис, отсече грубо той. Няма, промълви Неста. Очите му лумнаха. Няма да има друг. За никого от двама ни, да прошепна тя. Никога, закле се Касиян. Неста сложи ръка върху мускулестите му гърди и буйният гръм на сърцето му оттекна в дланта й. Тя пропусна отзвука нагоре по ръката си, в гърдите си, в собственото си сърце. Никога, закле се. На Касиян не му трябваше повече. Нито на нея. Устата му срещна нейната и светът спря да съществува. Целувката им беше ожесточена и възторжена, дълбока и трескава, обладаваща и смиряваща. Неста не знаеше как да я опише с думи. Преметна ръце през врата му и се притисна възможно най-силно към него, посрещайки езика му със същата страст. Той изръмжа и я побутна назад към леглото, докато устата му я поглъщаше и вкусваше, и казваше всичко, което тя още не можеше да изрече на глас, но някой ден, може би съвсем скоро, щеше да намери сили. Заради него щеше да намери смелост. Задната страна на бедрата й се опря в леглото и той прекъсна целувката, за да свали дрехите им. Неста очакваше дърпане и съдиране, но той съблече нежно роклята й, разкопчавайки с разтреперани пръсти копчетата по гърба й. Нейните също трепереха, докато сваляше ризата му. Като останаха голи, загледани един в друг с онези неизречени думи в очите, тя му позволи да я положи върху леглото, да се качи върху нея. Не последва познатата груба, дива страст. Неста не искаше главата му между краката си, нито дори пръстите му. Когато плъзна един през средата й,
Тя му позволи да усети, че е готова. После хвана с една ръка неговата и преплете пръстите им, а с другата обгърна члена му и го насочи към себе си. Той се намести на входа й, но спря. Очите му срещнаха нейните и Касян я целуна дълбоко, докато проникваше в нея. Тя ахна. Не заради чувството да я изпълни, а заради онова в гърдите й, заради нещото, което тътнеше и блъскаше буйно. Той я погледна отново, излезе почти до върха и пак нахлу в нея. На втория тласък нещото в гърдите й в сърцето й. На втория тласък то му се отдаде всецяло. На третия Касян я целуна отново. На четвъртия Неста преплете ръце около главата и врата му и го задържа до себе си, докато го целуваше. На петия стените на онази вътрешна крепост от древно желязо рухнаха. Касян се отдръпна, сякаш го усети, и очите му пламнаха, срещайки нейните. Той продължи да се движи, да прави любов с нея грижливо, неприбързано, и Неста разпусна към него всичко, крило се досега зад онези стени. Нишки чиста златиста светлина се понесоха към него, и той ги посрещна със свои. И на местата, където нишките им се сплетоха, със звезден пламък заискри живот, и тя не бе виждала, не бе чувствала по-красиво нещо. Неста плачеше и не знаеше защо, само че не иска това да свършва никога. Тази връзка помежду им, чувството да бъде толкова надълбоко в нея, че да го усеща като отпечатък от вътрешната страна на кожата й. Неговите сълзи капеха по лицето й и тя вдигна ръка да ги избърше. Той отпусна лице в дланта й, погали я с нос. Кажи го, прошепна Касян до кожата й. Неста знаеше кое. Някак знаеше. Изчака отново да нахлуе в нея, достигайки най-съкровените й дълбини, и му прошепна. Ти си мой. Той простена и се тласна силно в нея. И аз съм твоя, прошепна Неста. Златните нишки между душите им заискриха от думите като струни на арфа, дръпнати от божествена ръка. Между душите им винаги бе свирила музика и гласът му беше любимата й мелодия. Неста. Тя чу молбата в името си. Беше близо и искаше тя да достигне върха с него. Двамата заедно да се гмурнат в екстаза. Незнайно защо държеше този път в този момент да бъдат едно. Касян сведе глава към гърдите й, стисна с зъби едното й зърно и го погали с език. На Неста само толкова и трябваше да полети към края си. Тя простена и Касян го направи отново, синхронизирайки езика си с силните тласъци на члена си. Отново и отново. Златните нишки просветваха и пееха, и тя преливаше от музиката между душите им. От чувството да усеща тялото му върху себе си, в себе си. Зенитът й изригна в нея, унищожавайки напълно онази вътрешна стена, изравнявайки с земята планини и гори, пречиствайки света със светлина и наслада, докато от небето в безкраен дъжд се сипеха звезди. Касян свърши с рев, който прозвуча като симфония, като ловен рок, чийто ясен вой оттекна над пукващата зора. На света съществуваше само този момент, само това помежду им, и то продължи цяла вечност. Времето загуби смисъл. Времето винаги спираше покрай него, покрай двама им. Той продължи да се излива в нея дълго, дълго време, по-дълго от всякога досега. Сякаш всички предишни пъти се беше въздържал и чак сега позволяваше на собствената си вътрешна стена да рухне. Завинаги, завинаги, завинаги. Думата отекваше в дъха им, в ритъма на сърцата им, които биеха в такъв унисон, че бяха като едно. После се спусна тишина, изящна и спокойна, и Касян остана надълбоко в нея, загледан с удивление и радост в лицето й. Неста се надигна да го целуне. Една целувка доведе до друга, и гладът се надигна като прилив в нея, помежду им. И Касян отново се задвижи, по-бързо и по-силно. И времето пак се изпари. Часове по-късно, дни и седмици, и месеци, и хилядолетия по-късно, когато и двамата най-сетне се изцедиха до край, след като душите им се споиха напълно, Касян излезе от нея и се срути върху леглото. Неста не помнеше как се говори, но успя да свика няколко думи и ги прошепна в мрака. Остани с мен. Цялото му тяло потрепери, но той само се усмихна и я придърпа към себе си. Най-сетне намерила топлина, спокойствие, дом в обятията на Касян. Неста заспа непробудно.
Глава 59. Неста отвори очи. Знаеше, че й е топло и приятно, но й отне секунда да си спомни защо. Да осъзнае, че още е в обятията на Касиян. И чувството й донесе искрена наслада милувката на дъха му, по едното й слепоочие, натискът на пръстите му върху кръста й. Над съзнанието й се разтла спокойствие, смайващо сходно с онова, което изпитваше по време на смиряване. Касиян се събуди скоро и я удостои със сънлива, задоволена усмивка, която умекна до истинска нежност. Лежаха загледани един в друг дълги минути, докато Касиян галеше лежерно гърба й. Ласките му скоро се нажежиха и докато зората просветляваше небето, двамата отново оплетоха тела в бавен, насищащ любовен танц. Когато отново легна потна и задъхана до него, прокарвайки лениво пръст по изсечената бразда на мускулестия му корем, Неста пророни. Добро утро! Пръстите на Касиян милваха нежно косата й. Добро утро и на теб! Той надникна към лавицата над камината и малкия дървен часовник в средата й и се надигна рязко в леглото. Мамка му! Неста се намръщи. Работа ли имаш? Касиян вече намъкваше панталона си, оглеждайки пода за другите си дрехи. Неста посочи мълчаливо към другата страна на леглото, където ризата му лежеше върху роклята й. Бой с снежни топки, ще закъснея. Неста осмисли една по една думите му. Но накрая пак попита: какво? Ежегодна традиция с Рис и аз. Качваме се в планинската колиба, напомни ми да те заведа там някой ден и... Дълга история е, но го правим почти всяка година от векове, а не съм печелил от години. Ако не спечеля тази година, ще ме спукат от подигравки. Избълва всичко това, докато си нахлузваше бързо ризата, кожения жакет и бутушите. Неста се засмя. Тримата най-страховити войни по земите ни провеждат ежегоден бой с снежни топки. Касиян стигна до вратата й и прати дяволите усмивка. А споменах ли, че след това се отпускаме в брезовата сауна до колибата? Дяволитата му усмивка и подсказа, че го правят чисто голи. Неста се надигна в леглото и косата падна върху гърдите й. Очите му се спуснаха надолу и един мускул във врата му затрепка. За част от секундата й се стори, че ще й се нахвърли отново. Ноздрите му се разшириха, доловили копнежа, който кипна в нея само от волния му поглед по голото й тяло. Всяка част от него се напрегна, но Касиян преглътна и се прокашля, мигновено загубил и усмивката и похотливия си поглед. След боя с топки трябва да остана в Илирия няколко дни, за да направя щателна проверка на войската. И тръгна, без дори да я целуне за довиждане. През следващите 3 дни не получи нито вест от Касиян. На тренировките го заместваше Азриел, който се държеше още по-студено и резервирано от обичайното и дори не й се усмихваше. Но поне не възразяваше, че Неста всяка сутрин носи симфонията си на площадката за допълнителна мотивация по време на упражненията. Жриците се възхищаваха на подаръка, няколко даже танцуваха на музиката. Но Неста можеше да мисли само колко време и усилия е вложил Касиян в топката. Че е знаел колко високо тя ще оцени такъв подарък. Копнежът напрягаше до болка тялото й, караше я да стисна зъби. 3 дни без него й се струваха като 3 месеца. Изпитваше толкова отчаяна нужда по него, че плъзваше ръка между бедрата си във ваната, в леглото, дори докато обядваше в стаята си. Но и след това изпитваше празнота. Сякаш тялото й искаше само него. Искаше го в себе си. Всеки ден питаше Азриел кога ще се върне, а той винаги отговаряше «скоро». И продължаваше с урок. Сигурно се побъркваше. Сигурно желязната стена в съзнанието й бе единственото нещо, пазило здравия и разум. Защото едва ли беше нормално да мислиш за някого толкова много, да се нуждаеш от него толкова силно. Тази тревога я преследваше, докато приключваха с днешната тренировка, задъхани и потни въпреки мразовитото утро, благодарение на валкирското бягане, което упражняваха напоследък. 10 секунди бързо бягане на място, 30 секунди бавно, пак 10 секунди бързо. И така цели 15 минути. След като телата им свикнаха с упражнението, щяха да добавят щитове, после и мечове. Целта на занятието беше да надградят силата си и да се научат да контролират дишането си между внезапни нападения, редуващи се с кратки периоди на полупокой,
Но дори тази абсолютна лудост не успяваше да притъпи треската на Неста. «Искате ли да ми погостувате в дома тази нощ?» предложи тя на Емари и Гуин. «Може да почетем заедно». Гуин примига замислено. Не беше стъпвала извън библиотеката, освен за да идва на сутрешните уроци и да се качва на площадката през деня, за да се мъчи да разсече лентата, но все пак каза: «Ще питам Клото». Емари се подсмихна на Неста, явно досетила се защо й трябва компания. «Добре». Същата вечер Неста и Емари почетоха в семейната библиотека, докато чакаха Гуин. Емари се беше проснала върху креслото, провесила крака през единия му подлакътник и облегнала гръб на другия. Без да вдигне поглед от книгата в скута си, тя заяви: «Касян трябва да е много добър в леглото, щом си такова кълбо от нерви, докато го няма». Неста се прокашля, пропъждайки мислите за устата му, за силното му тяло, за копринената му черна коса, провиснала от двете страни на лицето му, докато лежеше над нея, и как се полюшваше, докато той проникваше в тялото й. В гърлото й се надигна дълбоко ръмжене. Така и предполагах, изкиска се Емари. Има онази походка. Походка? Емари се подсмихна. Сещаш се, когато някой мъж знае как да използва оная си работа и държи да го демонстрира с наперената си походка. Неста врътна очи. Надявах се да знае как да я използва след цели 500 години живот. Тя изпрахтя. Макар че съм срещала предостатъчно мъже, на които дори това не им е помогнало. Емари изви вежда в безмълвна покана да продължи, но на вратата на библиотеката се почука. От отворената врата се показа главата на Гуин и огледа стаята преди да влезе. Носеше малка торба, вероятно с нещата, които й трябваха за една нощувка. Неста беше помолила дома да им приготви обща спалня и като влезе в семейната библиотека, я намери напълно преобразена. Бюрото и столовете край прозореца до далечната стена бяха заменени с тринара, отрупани с одеяла и възглавници. Гуин се усмихна, макар че пулсът и бушуваше под кожата. Извинявайте, че закъснях. Мерил ме накара да прочета един параграф 10 пъти. Гуин въздъхна. Моля ви, кажете ми, че всичкият шоколад е за нас. Домът беше заредил масата между креслата с купчини шоколад под всякаква форма. На купчета, на бомбони, на сладкиши, както и с бисквити и дребни бишкоти. И поднос с сирена и плодове. И гарафи с вода и всевъзможни сокове. Гуин огледа масата. Ти ли си се постарала толкова? О, не отговори Емари вместо Неста и очите й просветнаха. Приятелката ни е крила нещо от нас. Неста изсумтя, но Емари обясни. Думът ще ти даде каквото си пожелаеш. Просто го кажи на глас. Гуин вдигна недоверчиво вежди и Емари каза. Бих искала парче торта с шамфастък, моля. Пред нея се появи чиния с парче торта, заедно с купичка бита сметана, поръсена с малини. Гуин примига смаяно. Живееш в магическа къща. Обича да чете, сподели им Неста, потупвайки купчината любовни романи до себе си. Сближихме се покрай общата си страст. Гуин прошепна на стаята. Коя е любимата ти книга? Една книга тупна на масата до тортата на Емари и Гуин изписука от изненада. После потри ръце. О, това е чудничко. Тази усмивка вещае неприятности, коментира Емари. Усмивката на Гуин се разшири още повече. 2 часа по-късно Неста се озова напълно облечена във вана с огромна пяна по средата на семейната библиотека. Без вода, само пяна. Емари и Гуин се хиляха в същите вани от двете й страни. Това е абсурдно, обяви Неста, макар че и нейната уста се извиваше в усмивка. Всяко следващо от исканията им ставаше все по-шантаво и Неста сигурно щеше да се почувства, сякаш експлоатират дома, ако не го усещаше толкова. Щастлив да изпълнява командите им, добавяйки изобретателни щрихи от себе си. Във всяко от мехурчетата на пяната им, например, пърхаше по една мъничка птичка. В далечния ъгъл на стаята още избухваха тихи фойерверки, а на малка ливадка до рафтовете с книги кротко пасеше миниатюрен пегас, по желание на Неста, след като приятелките й я изнудиха да си поиска нещо.
В средата на стаята имаше торта по-висока от касиян, озарена с 1000 свещички. 6 жаби танцуваха в кръг около живописна мухоморка под звуците на валсове от симфонията на Неста. Емъри носеше диамантена корона и огърлица от 6 реда перли. Гуин си беше нахлупила на криво широкопола шапка като на изтънчените дами. На свободното си рамо въртеше небрежно дантелен чадър, загледана в света отвъд прозорците. Понякога се чудя дали изобщо ще намеря смелост да изляза сред света отново, пророни тихо. Всеки ден се страхувам, че няма да стане. Усмивката на Неста посърна. Тя се замисли и каза: и аз се чувствам така, защото това съществуване, животът в дома, тренировките, работата в библиотеката, това не беше истински живот. Като й позволяха да се върне в града, щеше отново да се изправи срещу истинския живот, да види дали е достойна за него. И стомахът й се стягаше при тази мисъл. Гуин изскочи от ваната, прогонвайки мрачната тема, и затупа с боси крака към торбата си, пръскайки пяна навсякъде. Не ми се смейте, но донесох една занимавка. Не предполагах, че ще разполагаме с магическа къща за развлечение. Тя извади сноп разноцветни конци. Със сестра ми си плетяхме гривни и вплитахме в тях разни талисманчета с пожелания една към друга. Тя вдигна една кесийка и изсипа няколко сребърни монети в длънта си. Бяха големи колкото нокътя на малкото й пръстче и тънки като лист. Гласът й поумекна. Вярвахме, че желанието ни се сбъдва, щом гривната падне. Емъри попита деликатно. Как се казваше тя? Катрин отвърна тъжно Гуин. Бяхме двояични близначки. Косата й беше черна като оникс, кожата й бледа като луната, а нравът й буен като морето. Тя се засмя тихо. Но въпреки нейните и моите недостатъци, много се обичахме. Отраснахме самички. Единствено на нея можех да разчитам. Липсва ми всеки ден. Неста се замисли за Фейра. Гуин продължи. Ще ми се да имах поне още един миг с нея. Само един, колкото да й кажа, че я обичам и да се сбогувам с нея. Тя избърса очите си, вдигна глава и погледна право в очите на Неста. В крайна сметка това се оказа най-важното. Не дребните ни спорове и разногласия. Забравих ги в мига, в който тя... Гуин разтръска глава. Само това е важно. Неста кимна бавно. Май не само те двете с Фейра бяха така. Май всички сестри имаха противоречия, раздори, бездни помежду си. Тя не беше безгрешна, но същото важеше и за Фейра. И двете бяха допускали грешки. И двете имаха дълъг живот пред себе си. Миналото не биваше да определя бъдещето им. Неста кимна отново, за да види Гуин, че я е разбрала. Само това е важно, повтори думите й. Гуин се усмихна, после изопна гръб и се прокашля. Успях да поръчам конците и талисманите преди слънцестоенето с намерението да ви направя подаръчета, но се забавиха. Затова ми хрумна заедно да си оплетем гривнички. Тя остави внимателно материалите върху най-близката маса. Неста и Емъри станаха да огледат конците, старателно разделени по цветове. Покажи ни как, каза тихо Емъри. Неста се запита дали думите на Гуин не бяха докоснали и нейната болка и нейните надежди. Гуин се усмихна широко и започна да показва с 3 цвята, които според нея пасвали на духа на Емъри. Зелено, лилаво и златисто. Неста сдържа смеха си и избра 3 цвята за Гуин – синьо, бяло и тюркоазено. Емъри пък избра цветове за нея – морско-синьо, пурпурно и сребристо. После Неста и Емъри се заеха старателно да следват лесните стъпки на Гуин. Превиваш конеца на 2, завързваш го, отрязваш клубчетата и затискаш горната част на гривната под някоя тежка книга, за да разделиш конците един от друг. След това започваше усукване и дърпане, дърпане и усукване. Възлите на Емъри бяха безупречни. Тези на Неста обаче. Тази гривна ще е голяма грозотия, Гуин. Неста погледна смръщено първите си 10 реда, криви и заплетени. Продължава и окуражия Гуин. Много по-напред със своята гривна. Даже вече преплиташе красиви шарки в редовете. Колкото повече се упражняваш, толкова по-добри ще стават възлите. Просто дай сигнал, като стигнеш до средата, за да привържем талисмана.
Продължиха да се трудят сред музика и приятелско бърборене, а Емъри и Гуин от време на време се присмиваха на ужасното творение на Неста. Така подхвана Гуин, като стигнаха до средата на гривните. Сега всяка ще пожелае нещо на другата. Тя взе една от малките монетки. Ще я задържа в ръката си, ще си намисля нещо хубаво за Емъри и... Чакай малко, каза Неста, хващайки ръката на Гуин преди да е докоснала талисмана. Искам аз. Приятелките я погледнаха учудено и Неста преглътна. Искам да пожелая нещо и на трите ни, обясни тя, и взе трите монетки. Малък подарък за жените, превърнали се в нейни сестри. Избрано семейство. Като онова, което Фейра си бе намерила. Неста стисна талисманите в шепа, затвори очи и каза: Пожелавам ни да намерим смелостта да излезем в света, когато сме готови, но винаги да намираме и пътя обратно една към друга, каквото и да става. Гуин и Емъри подвикнаха в знак на съгласие, а когато Неста отвори очи и длан, можеше да се закълне, че монетите леко сияеха. Глава 60. Касиян отсъства 5 дни. 5 дни, в които провери всеки илириански легион по-отделно, опитвайки да се държи като нормален мъж, а не като влюбено котре. Но като се върна, усети някаква промяна. Не само съдбовната промяна, случила се между двама им с Неста в нощта на зимното слънцестоене, но и промяна между Неста, Емъри и Гуин. Като излезе на площадката в студеното утро, трите вече бяха там. Стояха около гредата, докато леденият вятър развяваше изящно бялата лента. И трите носеха цветни гривни с сребърни украшения по тях. Касиян се задържа на входа, докато Неста казваше на Гуин: Ще се справиш. Азриел се появи иззад него, тих като сенките, увиващи се около крилете му. Гуин гледаше лентата като враг на бойното поле. Тя танцуваше по вятъра с движения, непредвидими като на истински противник. Направи го за миниатюрния пегас, насърчи я Емъри. Касиян нямаше представа за какво говори, но Гуин се усмихна. Неста се засмя. Звукът му подейства като светкавица в главата. Свободен и безгрижен, и толкова различен от всичко, което някога бе чувал от Неста, че дори Азриел примига. Истински смях. Миниатюрният пегас беше илюзия, каза Неста. И вече пасе на въображаемата си ливада. Най-много хареса Гуин, подразния Емъри. Колкото и да му се умилкваше ти. Пак се умълчаха, а Гуин зае позиция и вдигна меча. Вятърът отново разлюля лентата, сякаш и се подиграваше. Касиян надникна към аз, чието внимание бе приковано към младата жрица. По лицето му сияеха възхищение и безмълвна подкрепа. Гуин прошепна: Аз съм скалата, в която се разбиват вълните. Думите й накараха Неста да изпъне гръб. Сякаш чуваше молитва, свещен призив. Гуин вдигна меча. Нищо не може да ме прекърши. Гърлото на Касиян се стегна. Дори от другия край на площадката виждаше гордостта и болката в очите на Неста. Нищо не може да ни прекърши, каза Емъри. Думите им накараха света да застине. Сякаш досега бе следвал една пътека, а сега тръгваше по друга. И след 100 години, след 1000, този момент още щеше да е запечатан в съзнанието му. Касиян щеше да разказва на децата си, на внуците си. Точно тогава всичко се промени. Азриел стоеше като статуя до него. Навярно и той усетил промяната. Усетил, че велики сили наблюдават площадката, когато Гуин скочи напред. Плавна като водите на Сидра, бърза като вятъра, спускащ се от Илирианската планина, с тяло пеещо в съвършена хармония. Гуин полетя към лентата, завъртя се и стрелна ръка, изпълнявайки перфектен обратен замах с меча, който разсече дори зимното утро. Половината лента запърха към червения камък. Съвършен, прецизен замах. От ръба на разсечената лента, останала да се ветрее от гредата, не стърчеше дори една нишка. Неста се наведе, взе падналото парче и го върза тържествено през челото на Гуин, както жриците носеха ленти на главите си заедно с кристалите. Но Касиян никога не бе виждал Гуин да носи своя. Тя вдигна разтреперани пръсти към челото си и докосна лентата, с която я коронова Неста. И Неста обяви с дълбок глас: Валкирия, такъв стана ритуалът.
Която разсечеше лентата, биваше коронована с отрязаната и половина и провъзгласена за Валкирия. Гуин беше първа. Емъри втора. До края на тренировката им, онази сутрин, Неста стана трета. И това улесни малко срещата и с Касиян. Въпреки че нуждата в нея само се бе усилила с появата му и дръщеше под кожата й, дързаеше да излезе. Да стигне до него. Всеки път, когато погледите им се срещнаха или се доближеше до него, същата тази нужда й ревеше да съблече дрехите си и да му се предложи. Тя опита да се съсредоточи върху бялата лента през челото си, върху днешното им постижение. Урокът свърши и тя несъмнено щеше да завлече Касиян в спалнята си, ако той не беше отлетял веднага. Върна се чак на другата сутрин. Избягваше я, но на сутринта поне разбра защо бе изчезнал така внезапно. Тренировъчната площадка отново бе преобразена. Из целия ринг като змия се увиваше дълго съоръжение с препятствия. Неста беше една от последните пристигнали и се нареди сред групичката жени до входа, които шушукаха изненадано. Накрая Касиян и Азриел се обърнаха към тях. Валкириите бяха безстрашни, умели войни и сами по себе си подхвана Касиян. Но истинската им сила се криеше в съвършенно сработените им отряди. Той посочи препятствията. Никой от вас няма да успее да мине през тези препятствия сама, но заедно ще намерите начин. Емъри изсумтя. Касиян се усмихна предизвикателно. Изглежда лесно, а? Азриел плесна с ръце и всички жени се изправиха. Ще работите в групи по 3. Уин попита с блеснали тюркоазени очи. И какво получаваме, ако преодолеем всички препятствия? Сенките на Аз танцуваха около него. Понеже няма начин да ги преодолеете всичките, дори не ни хрумна да ви измислим награда. Жените задюдюкаха. Гуин вдигна решително брадичка. Нямаме търпение да ви покажем колко бъркате, но явно щеше да отнеме известно време да им покажат колко бъркат. Гуин, Емъри и Неста стигнаха най-далеч за 3 часа, чак до средата. Рослин, Дейрдре и Ананке се добраха до препятствието зад тях, преди времето да изтече, и златистата коса на Ананке беше омазана с кръв заради удара в главата, който понесе от едно въртящо се многоръко дървено нещо. Садистични чудовища изсъска Гуин, докато трите приятелки коцукаха към масата с вода с натежали от поражението рамене. Ще опитаме и утре, закле се Емъри. Едното й око беше насинено от въртящия се дънер, който я бутна по задник, преди Неста да успее да я хване. И ще опитваме, докато не избършем самодоволните физиономии от глупавите им съвършени лица. Азриел и Касиян наистина се облегнаха на една стена с кръстени ръце и им се хиляха през цялото време. Гуин стрелна кръвнишки поглед на Азриел, минавайки покрай него. Ще се видим утре. Сенко Поецо подхвърли му през рамо. Аз я изпрати с поглед, вирнал на смешливо вежди. Като обърна глава напред, Неста му се усмихна широко. Нямаш си представа в какво се забърка, предупреди го тя. Аз килна глава и присви лешникови очи. Помниш ли каква беше Гуин, докато не разсече лентата? Смигна му Неста и го плесна по рамото, докато жрицата наближаваше изхода от площадката. Ти си новата лента, Аз. Препятствията си оставаха все така непреодолими. Копелетата ги променяха всяка нощ. Всяка сутрин ги посрещаха с различно, по-трудно предизвикателство. Но всичките имаха сходен модел. Започваха с някакъв вид работа за краката тичане, с високо вдигнати колене през стълба на земята или балансиране върху висяща греда. После идваха психологическите изпитания загадки, изискващи от тях да мислят заедно и да разчитат една на друга, за да ги преодолеят. А като се изтощяха напълно, стигаха до силовите премеждия. Трите стигнаха до третия етап само веднъж за следващите 2 седмици. Рослин, Ананке и Дейрдре ги следваха плътно, което караше Гуин да тласка групата им още по-свирепо. Държеше да са първи. Държеше трите с Неста и Емъри да изтрият наглите усмивчици от лицата на Азриел и Касиян. Особено от това на Азриел. Нищо, че вече им даваха само час да преодолеят всички препятствия. Останалите 2 часа бяха за общо военно обучение. Маршируване в боен ред, по-трудно и по-глупаво, отколкото изглеждаше, бой рамо до рамо, по-опасно, отколкото изглеждаше, и учене да се движат,
да мислят, да дишат като едно цяло. Но те устояваха, маршируваха във вълкирска фаланга, биеха се като една срещу Касиан и Азриел, учеха се да държат щитовете си, изправени срещу нападението на сифоните им, силните им тела. Прилагаха всяка част от валкирското си обучение за издръжливост. Адските клекове и напади сега им позволяваха да удържат щитовете си на място, да устояват на вражески атаки. Изпълняваха дори коремните си преси в строги редици, в един ритъм, и лицевите опори. Паднаше ли една от тях, всички започваха от начало, но не се отказваха. С пот, дъх и кръв ковяха телата и съзнанията си заедно. А понякога, след края на вечерната служба, трите се събираха в библиотеката и четяха за военни стратегии, за валкириите, за техниките на древните, и други жрици успяха да прережат лентата. Рослин, Дейрдре, Ананке, Илана, Лорелей. Каквото и да им поднесеха Азриел и Касиян, те приемаха предизвикателството и надделяваха. Неста всяка нощ тичаше надолу по стълбището на дома и стигаше все по-далеч и по-далеч и по-далеч. Не беше достигала дъното му от онзи ден, в който се скара с Амрен, но продължаваше да опитва. Вече не се хвърляше надолу заради спомени и думи. Водеше я чист, непреклонен устрем. Неста, Гуин и Емъри преодоляха препятствията точно 2 месеца от деня, в който ги донесоха. Естествено, трябваше да се случи точно когато Клото бе извикала всички жрици за някаква специална церемония, така че нямаше кой да види триумфа им, освен Касиян и Азриел. Явно само на Гуини бе позволено да не присъства на церемонията. И когато достигна финала, окървавена и задъхана, и ухилена толкова дивашки, че тюркоазените й очи светеха като слънчево море, Гуин просто протегна натъртена ръка към Азриел. Вече си получихте наградата, отвърна просто Азриел. Току-що преминахте изпитанието за участие в кръвния ритуал. Поздравления. Гуин зяпна. Неста и Емъри застинаха по местата си. Жрицата попита. Затова ли сте ги поканили? Неста нямаше представа за какво говори, но проследи погледа й нагоре, към издигнатия ръб на площадката, откъдето лорд Девлон и друг елф ги наблюдаваха с каменни лица. Несъмнено това беше причината другите жрици да се окажат заети днес. Касияни обясни тихо. Имах чувството, че днес ще е денят. Девлон изглеждаше готов да избухне. Лицето му лилавееше от ярост, но накрая кимна троснато на Касиян. Казали сте на жриците да не идват? Неста попита Касиян и Азриел. Уведомихме Клото, че днес може да имаме зрители, отговори Азриел, впил в Девлон очи, пълни след и смърт. Лордът извърна поглед от него. Изръмжа нещо на придружителя си и двамата полетяха на изток, към Илирия. Азриел продължи, наблюдавайки как изчезват в небето. Клото обяснила на другите жрици и те решили да си намерят друго занимание днес. Неста попита Гуин. Но защо имах чувството, че ти не знаеш какво се случва? Касиян и Азриел ме предупредиха, че днес ще ни наблюдават мъже, но не уточниха с каква цел. Нямах представа, че проверяват дали сме достойни за кръвния ритуал. Очите й светеха ярко. Емъри обаче пребледня и попита Касиян. Няма да участваме в кръвния ритуал, нали? Само ако искате, увери я Касиян. Единствено тя от всички жени тук разбираше истинските ужаси на кръвния ритуал, осъзна Неста. Но искахме Девлон и всички, на които каже, да са наясно, че вие сте не по-малко умели от всеки илириански отряд. Само така можеха да се уверят. Званието Валкирия не значи нищо за тях и не, че имате нужда от одобрението им, но... Той отново надникна към Емъри. Исках да знаят какво сте постигнали. Че макар валкириите да нямат ритуал като кръвния, вие сте също толкова добре обучени, колкото всеки илириански войн. И тези препятствия, подхвана Гуин. Взети са от различни изпитания за допускане в ритуала през вековете, обясни Азриел. Касиян се ухили. Като изключим, че още не сте участвали в кръвния ритуал, вече сте възможно най-близо до истински илириански войни. На площадката се спусна тишина. Накрая Неста избърса кръвта от ъгълчето на разбитата си уста и заяви. Предпочитам да съм валкирия. Другите жени се съгласиха.
Касян се засмя. Боговете да са ни на помощ. Глава 61. Оставаше още едно изпитание. Не възложено от Касян, нито някое от илирианските или валкирските догми, а изпитание, което сама си бе поставила. И реши, че денят е подходящ да напрегне сили и да преодолее последните няколко стотин стъпала. Заслиза надолу и все по-надолу по безкрайната спирала. Разсякоха валкирската лента и се доказаха като достойни за кръвния ритуал. Но обучението им щеше да продължи. Имаха да учат още толкова много и тя нямаше търпение да го научи заедно с тях. С приятелките си. С Касян. Двамата нощуваха ту в нейната, ту в неговата спалня, според това къде им хрумнеше да правят любов. Или да се чукат. Вече правеше разлика. Обикновенно правеха любов късно нощем или рано сутрин, когато Касян беше ленив, грижовен, усмихнат. Чукаха се по обяд или в произволни моменти от деня, когато я притискаше към някоя стена. Навеждаше я върху бюро или тя яхваше скута му и се нанизваше на него отново и отново. Понякога започваше като чукане и преминаваше в нежното чувствено изживяване, което вече наричаше правене на любов. Друг път правенето на любов прерастваше в животинско чукане. Никога не знаеше какво я очаква, затова и не можеше да му се насити. Преодоля 100 стъпала, 200, 1000. Разумът й беше бистър, гореше от целеустременост и порив. Всяка сутрин Неста се будеше щастлива, че е тук, готова да се хвърли срещу света и да види какво ще направи той. Всяка вечер се наслаждаваше на музиката по време на службите. Вече дори знаеше наизуст повечето песни и пееше с жриците, извисявайки глас заедно с този на Гуин. Любоваше се и на музиката от симфонията си, която пускаше при всяка възможност. И в сърцето си имаше музика. Песен, съставена от гласа на Касиян, от смеха на Гуин и Емари, от собственото й дишане, докато слизаше надолу и все по-надолу по стълбището. 2000, 3000. Краката й летяха, стъпките й бяха решителни, колкото и да горяха мускулите й. Напредваше с стиснати зъби и настървена усмивка. Отдаде се на горенето, на умората, на болката. Не им позволи да я погълнат, а да се изливат върху нея, вътре в нея. Не им позволи да я пречупят и възпрат. Тя беше скалата, в която те се разбиваха. С всяка стъпка, с всяка глътка въздух се потапяше. Смиряването. Това беше следващата фаза от валкирското обучение на съзнанието. Да преминеш от статично спокойствие в активно. Да успяваш да окротяваш ума си, да го съсредоточаваш дори сред хаоса. 4000, 5000, 6000 смиряването вече ставаше инстинктивно като дишането. Повече никой и нищо нямаше да господства над нея. Тя сама беше господарка на себе си. 7000, 8000, 9000. И жената висши, в която се превръщаше, която се надигаше в нея ден след ден, Неста май я харесваше. Стълбите изчезнаха и пред нея остана само врата. Тя се олюля на краката си. Тялото й като че ли си мислеше, че го чака още слизане, но тя хвана дръжката на вратата и я отвори към здрача и града. Уличните лампи светеха приглушено и ведри гласове изпълваха улиците. Никой нямаше да я спре да влезе в града, в някоя механа, да се напие до забрава. Никой нямаше да я извлече оттам. Беше стигнала до дъното на стълбището. Животът я чакаше, но тя вдигна поглед нагоре. Към дома, където след час щеше да започне тържеството по случай звездопада. Към мъжа, който щеше да я чака там, беше я поканил да дойде. Пак обърна поглед към града, прелестен и жив. Но не толкова жив, колкото всичко, което имаше горе. Изкачването щеше да е жестоко, безкрайно, но на върха на стълбището. Там щеше да я чака Касиян. Чакаше я от години. Неста се усмихна и тръгна нагоре по стълбите. Касиян, пременен в най-елегантния си тоалет, стоеше на вратата към стълбището, когато Неста го изкачи. Изглеждаше толкова ослепително, че ако Неста не повтеше от катеренето, щеше да остане без дъх. Тя прекоси коридора с 5 стъпки. Обгърна врата му с ръце. Долепи устни до неговите. Целуна го силно и той отвори уста да я приеме. Онези беззвучни думи отново прелетяха между тях и той я притисна толкова силно към себе си, че сърцата им затоптяха едно в друго.
Когато Неста се откъсна от него, задъхана от целувката и всичко, изпълнило сърцето й, Касиян просто се усмихна. Тържеството започна. Целуна я по челото и отстъпи в страни. Но още не е стигнало до кулминацията. От горните етажи наистина долитаха музика и смях. Касиян й подаде ръка и Неста го хвана безмълвно в свивката на лакътя. Той я поведе надолу по коридора, а като стигнаха до стълбището към горния етаж, краката й се подкосиха леко. Касиян я вдигна на ръце и я понесе нагоре. Тя отпусна глава върху гърдите му и затвори очи, блажено заслушана в ритъма на сърцето му. Целият свят беше песен, а ритъмът на сърцето му – мелодията в основата й. Около нея се разнесоха свеж въздух и музика. Дрънчене на чаши и шумолене на дрехи, и тя отвори очи, а Касиян я остави да стъпи на земята. Над тях прехвърчаха звезди. Хиляди, хиляди звезди. Почти не си спомняше миналогодишния звездопад. Тогава беше прекалено пияна, за да му обърне внимание. Но сега толкова нависоко. Не я интересуваше, че цялата е потна, че носи кожения си костюм сред натруфената тълпа, застана на най-горната веранда на дома и загледа как звездите валят от небесния купол. Прехвърчаха толкова наблизо, че някои жарваха червените скали, оставяйки лъскав прашец след себе си. Усещаше смътно Касиян, Мор и Азриел наоколо, Фейра и Рис, и Люсиен, и Лейн и Вариан, и Хеликон. Калиас и Вивиан, също неедряла с дете в утробата си, и грееща от радост и сила. Неста им се усмихна за поздрав и те замигаха смаяно, но в следващия момент вече ги беше забравила, защото звездите, звездите, звездите. Не беше подозирала, че на света съществува такава красота. Че чудесата му могат да я изпълнят до болка, сякаш тялото й не можеше да ги побере всичките. И не знаеше защо, но по лицето й рукнаха сълзи. Светът беше приказен и тя се чувстваше толкова благодарна да е част от него, да е жива, да бъде тук, да вижда това. Протегна ръка през парапета и докосна една прелитаща звезда. Пръстите й се покриха с лъскав синкаво-зелен прашец. Тя се засмя с искрена радост и пак заплака, защото и тази радост беше чудо. Не бях очаквала да чуя този звук от те, каза Амрен до нея. Фината елфка. Изглеждаше царствено в светло-сивата си рокля, диаманти по врата и китките й посребрена от звездната светлина къса, черна коса. Неста избърса сълзите си, без да я е грижа, че размазва звезден прашец по бузите си. Преглътна няколко пъти, мъчейки се да пресее всичко, което се надигаше от гърдите й. Амрен просто я гледаше търпеливо в очите. Неста падна на коляно и сведе глава. Съжалявам. Амрен издаде смаян звук и Неста знаеше, че всички ги гледат, но не я интересуваше. Без да вдигне глава, позволи на думите да се излеят право от сърцето й. Ти ми даде добрина, уважение и времето си, а аз се отнесох с тях като с буклук. Каза ми истината, а аз не пожелах да я чуя. Бях изпълнена с завист и страх и твърде горда, за да си го призная. Но загубата на приятелството ти е непоносима за мен. Амрен мълчеше, но като вдигна глава, Неста видя усмивка на лицето й и нещо като удивление. Очите на елфката заблестяха в сребристо, сякаш си връщаха искрица от някогашния сребърен цвят. Като пристигнахме преди час, се поразходих из дома. Видях какво си му направила. Неста сбърчи чело. Не беше променяла нищо. Амрен я хвана под едното рамо и я вдигна. Думът пее. Чувам песента му в камъка. И като му заговорих, той ми отвърна. Да, затрупаме с купища любовни романчета, но ти си вдъхнала живот на дома, момиче. Не съм направила нищо. Претворила си го, настоя Амрен, разсичайки отново озарения мрак с усмивка. За какво си мечтаеше най-много, когато пристигна тук? Неста се замисли, загледана в прехвърчащите наблизо звезди. За приятел. Най-съкровено си мечтаех за приятел. Сътворила си го със силата си. Тя е вдъхнала живот на дома благодарение на мечта, родена от самотата ти и отчаяната ти нужда. Но моята сила създава само ужаси. Домът е добър, пророни Неста. Така ли? Неста пак се умисли. Мракът в дъното на библиотеката е сърцето на дома. Амрен кимна. И къде е сега?
Не се е появявал от седмици, но още го има. Май просто е под контрол. Може би това, че го видях, но не се оплаших от него, е помогнало на дома да го сдържа. Амрен сложи ръка над сърцето на Неста. Това е разковничето, нали? Да осъзнаеш, че мракът винаги ще го има, но най-вече да се научиш да го приемаш, да го владееш, да не му позволяваш да поглъщат теб и околните, да се съсредоточиш върху доброто, върху нещата, които те изпълват с щастие. Тя махна към звездния дъжд. Борбата с мрака си струва, за да успееш да видиш ето това. Но Неста свали поглед от звездите и намери онова познато лице в тълпата. Той танцуваше с Мор и се смееше с отметната назад глава. Толкова прекрасен, че не можеше да го опише с думи. Амрен се засмя тихо. И заради това си струва. Неста върна очи към приятелката си. Амрени се усмихна и лицето й стана също толкова прелесно, колкото това на Касиян, колкото звездите валящи наоколо. Добре дошла отново в двора на нощта, Неста Арчерън. Глава 62. Пролета пристигна в Веларис. Неста приветства слънцето в костите си, в сърцето си. Зимата се изниза, без Бриалин и Берон да предприемат нови ходове, без сблъсък на армии. Но Касиян предупреди, че много войски не смеят да нападат през зимата и Бриалин можеше да е оголемявала тайно своята. На Азриел му беше забранено да я доближава на повече от няколко километра заради заплахата от короната и трябваше да сверява всяко сведение с по няколко източника. Накратко казано, не знаеха нищо и можеха само да чакат. Атмосферата се натегна още повече, когато един ден през небето прелетя червена звезда. Лоша поличба, Неста чу жриците да шушукат. Касиян сподели, че рядкото явление наплашило дори рис, който му се струвал необичайно умислен от тогава. Но Неста подозираше, че поличбата не е единственото нещо измъчващо рис. Фейра щеше да роди само след 2 месеца, а още не знаеха как да я спасят. Неста се опитваше да разсее нарастващата тревога чрез тренировките с жриците. Азриел и Касиян им измисляха нови упражнения и те ги изпълняваха като отряд, мислеха и се биеха като отряд. Но от време на време Неста се питаше дали някога ще участват в истинска битка. Дали жриците биха напуснали това място, за да се бият, да се изправят срещу насилие, способно да призове кръвожадните демони от миналото им. А тя самата искаше ли да